Семейство Стойкови от Русе издирва костите на своя близка. Жената е починала през 1983 година. На 26 април в гробищен парк Чародейка хората откриват, че в гроба на баба им е погребан друг човек. Подават сигнал до общинско предприятие Обреден дом. Днес се обадиха на майка ми, за да потвърдят, че всъщност гроба наистина е изкопан. Станала е грешка, гроба наистина е изкопан, но костите са прибрани. Не знам как точно са установили, че са на баба ми, тъй като имаше и доста други нови гробове. Ще си търся правата до край. От Обреден дом уверяват потресените хора, че ще върнат и погребат костите на починалата в нов гроб с нова плоча за тяхна сметка. Семейство Стойкови твърди, че миналата година са платили нужната такса от 25 лева за откупеното гробно място до 2029 година. Директорът на общинското предприятие Михаил Павлов обясни, че случаят се проверява. Официалното му становище очаквайте в емисията ни утре.